сравнение как дишаме, когато сме стресирани и как дишаме, когато сме спокойни. Значи в тази оцеляваща ситуация, за която си говорихме по-рано, дишането е горе в гърдите. То е плитко, учестено е. Тогава сърдечният ритъм се забързва и кръвното ни налягане се покачва. Обикновено това дишане е свързано с дишане през устата. Най-вероятно си мислим, че като отворим голямата уста, ще се заредим с повече кислород, което за съжаление не е така. В тези моменти това дишане активира симпатиковата нервна система в тялото ни, която казва на ума край, на живот и смърт е ситуацията, трябва нещо да се прави. И, както казах, трите депа са основните, но кожата не е сред тях. Не. Когато дишаме спокойно, тогава дишаме през носа, пълним първо корема на вдишване и издишваме по-дълго, отколкото сме вдишвали. Този начин на вдишване активира парасимпатиковата система в нашето тяло и тя е отговорна, дава сигнал на ума, че всичко е под контрол, спокойни сме, човека е защитен, има право на почивка.